минуту, уважаемые зрители, с детайли, точка, на които ще се върнем след малко. Ако изобщо се върнем. Реклами. Млъкни. А, извинете. Ако изобщо към се върнем, защото това... Абе, прекъсна ми това, ако изобщо това е авторско предаване. Кажи му реклами някакъв друг. Леко ми зачупиха на градски. Това не стига обаче, ли? Здравствуй, мамаша, ба! Извинявайте, га се. Чай, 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 чай.